Господин Иван Хаджийски ще обяви победителката и ще връчи наградата. Заповядайте. Ние с колегата не се бяхме разбрали, затова ще го поправя малко сега. Първо ще обявя четвъртата награда. Четвърта награда е за всички момичета, които тази вечер не си чуят имената. И така. Трета награда получава Светозара Лазарова. Аплауз за Светозара Лазарова, дами и господа! На второ място, само забравих да ви кажа, че разликата между първата и втората беше една точка. И все пак, на второ място, Ива Добринска. На първо място тази вечер номер 12 Миляна Танчева. Браво, Миляна! Което от тук нататък ще чуете почти само за нея. Заместник кмет на община Карлово ще връчи на царицата на розите Карлово от 2012 година при статуетка на община Карлово Златна роза. Аплаузи! Преходната награда при статуетка, създадена от скулптора Димитър Бакърджиев на царицата на розите Карлово 2012 година, ще връча нашия председател на журито, господин Иван Хаджийски. Аплаузи за Миляна! Ще й трябва помощ на Миляна, тя го заслужава. Сега, браво на вас, прекрасна работа. Тя ще връчи на царицата на розите Карлово от 2012 година ваучер на стойност 200 лева за пазаруване в бутик Скандал. Деси Дамянова ще обяви решението на Бандерол, кое момиче е избрано за лице на студиото и ще получи безплатна фотосесия. Деси, готова ли си? Давайте сега да видим. Тишина. Лице на Бандерол Fashion Studio Емилиана Танчева, номер 12. Наистина трябва помощ на Милянчето. Чудесна победа. Браво! Наистина консенсусно решение. Браво на всички! Абсолютно всички участнички, дами и господа, тази вечер получават подарък. Спортните облекла от фирма Бандерол. Талон с отстъпка 30% за пазаруване в бутик Скандал и рекламни материали. Талон за 50% отстъпка при ползване услугите на салон за красота Lady
до края на месец юли. Подаръци от Българска роза АД и фирма Диткомерс. Много цветя и да ви кажа, че най-голямата награда бяхте вие. Прекрасната публика на Карлово. Аплодисменти! Искам да поканя всички на 22 май в читалището с един фамозен спектакъл "Здравей, обичам те", с участието на Бойка Велкова и Стефан Спасов от 19 часа. Елате да видите прекрасния текст "Здравей, обичам те". Закривам. Това беше "Имаме царица, имаме настроение". До следващия път, уважаеми дами и господа. Това беше конкурсът "Царица на розите". Розовият цвят и утрото пробива едно прекрасно пътува Карлово с онзи вятър луд и се превърна в иконата народна.